Спитане и до Цариград се стига, обича да казва българският народ. Но не винаги това е достатъчно. Понякога, за да отвориш широко една врата, особено когато тя води към друг континент, е необходим и хубав път. А защо не и магистрала? Тук ще минават най-различни хора от различни краища на земното кълбо и от Европа. Следователно, пътят е необходим, така както вярата е необходима в човека. Само 25 месеца след тези думи на старозагорския митрополит Галактион, един такъв необходим път трябва да стане официален факт. Това е магистрала Марица, важна отсечка от паневропейски коридор номер 4, който започва от столицата на германската провинция Саксония, Дрезден, и води до турския мегаполис Истанбул, вратата към Азия. Строителството на Марица започва отдавна, във вече далечната 1979 година. Един от последните етапи на завършването е 31-километровата отсечка от Оризово до Димитровград или лот 1 на магистралата. Проектът се финансира от Кохезионен фонд на Европейския съюз и от Държавния бюджет на България чрез оперативна програма Транспорт 2007-2013 година, приоритет на ОС 2, развитие на пътната инфраструктура по трансевропейските и основните национални транспортни оси. Управляващ орган на оперативната програма е дирекция координация на програми и проекти към Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията. На 2 август 2011 година беше направена първата копка на лот 1. А на официалната церемония българският министър на регионалното развитие Росен Плевнелиев категорично обяви. Днес ние стартираме последната липсваща отсечка от магистрала Марица. Място е символично. Магистралата е символична. 31 години в строеж, 31 км. По километър на година. На 1 декември 2010 година е обявена тръжната процедура за избор на строител на лот 1. Подадени са 12 оферти, които са отворени на 18 февруари 2011 година. Търгът е спечелен от италианския строителен гигант Кооператива Моратория Чементисти, GMCD Ravenna, с предложена цена от 133 милиона 129 хиляди 679 лева без ДДС. 80% от финансирането или 106 милиона 503 хиляди лева идват от Кохезионния фонд на Европейския съюз. Останалите 20% от средствата са съфинансирани от бюджета на България. Noi abbiamo visto che in Bulgaria c'è un grande programma di sviluppo delle autostrade e che il governo attuale sta cercando di accelerare questa costruzione. Пожелавам на строителите безаварийно да работят качествено и в срок. През февруари 2011 година с цена от 565 000 лева без ДДС, Пловдивският консорциум Т7 СНИК е избран за строителен надзор на отсечката Оризово-Димитровград. Новата магистрала ще поеме вътрешния и международния транспорт на дълги разстояния между магистрала Тракия и българо-турската граница. Пътуващите ще могат удобно да изминават по магистралния път цялото разстояние от границата до околовръстния път на София. Жителите на Димитровград също се надяват новата магистрала да подобри техния живот. Ще можем да ходим навсякъде. Колите по-бързо се движат. Всичко ще е по-добре, няма да като предишните пътища. На хората да е по-добре, да е по-удобно да пътуват. Предварителните прогнози сочат, че през следващите 30 години новата магистрала ще предотврати поне 2700 пътни произшествия. Не по-малко важни са и екологичните ефекти. Изместването на трафика извън населени места като Оризово и Димитровград ще доведе до пряко намаляване на шума, вибрациите и вредните емисии, засягащи населението. В рамките на целия лот 1 се предвижда да бъдат изградени 4 паркинга, 10 надлеза, 3 подлеза, 4 моста и 5 селско-стопански подлеза. Кодовете и изходите на съоръженията ще бъдат оградени с насочващи мрежи, които да отклоняват животните от тях. Мостовете на треките и прилежащите участъци от магистралата трябва да бъдат оградени с мрежа с височина 2 метра. Предвидени са общо 12 прохода за различни видове животни, като вълци, костенурки и дребни бозайници, в зависимост от спецификите на участъците със значително биологично разнообразие. Така че пътят за Цариград изглежда открит, а до там се стига с питане. И с нова магистрала, разбира се.